Човекът, който се смееше и страста. Баща ми, Димитър, за всички просто Митко, беше първородният син на най-заможният фабрикант и собственик на магазини и имоти в Нова Загора. Още от деца той и по-малкият му брат бяха възпитавани в труд. Брат му дори загуби пръсти при работа с фабричните машини. И въпреки това, баща ми разказваше детството си като щастливо. Споделяше весели истории от училище с герои като Калинка, Сламката и Колю Гъцето. Полуреални, полуизмислени приключения, винаги завършващи с смях. Като доброволец фронтовак във втората фаза на Втората световна война срещу Хитлер, усвои навика да пуши. Цигарата стана негова вярна спътница, негова страст. През облака дим се виждаха рано прошерената му къдрава коса и живите му сини блестящи очи. Разказваше за фронта предимно смешни случки, сякаш смехът прикриваше дъха на смъртта. Баба ми обаче беше разказвала как, когато се върнал, накиснала дрехите му за пране и водата се покрила с кръвосмучещи микроорганизми. Хапелик са го, ама той не е усещал от боищата, заключаваше тя. Хапели са го, ама той не е усещал от боищата, заключаваше тя. Докато учил право в Софийския университет, започнал кореспонденция с студентка по руска филология. Майка ми, плод на тези любовни писма съм аз. В детството ми майка често ни водеше на руски класически филми. Живият труп, идиот, престъпление и наказание. Баща ми вече практикуваше адвокат, я молеше да не го води на такива прожекции. В съда му било достатъчно от трагедии. Неговите любими филми бяха комедиите Чарли Чаплин, Лаурел и Харди, Лаурел и Харди, Луи Дюфинес, Луи Дюфинес. Смееше се спонтанно, гръмко, с цяло сърце, толкова силно, че хората в киносалона се обръщаха да го гледат. А ние с майка ми се смущавахме и срамувахме в тези моменти от него. Всяка сутрин след физзарядката и по време на тоалета, баща ми изнасяше своят малък спектакъл от детски стихове и песни през стари шлагери и поп-фолк до оперета. Свиреше малко на китара, пееше добре. На празници и на гости беше това, което хората наричат душата на компанията. В танците, в шегите, в обичта към жените и децата беше номер едно. Вероятно заради веселия си нрав и незлобливия си характер напредваше и в съдебната кариера. С майка ми бяха пример за добро семейство. Канеха и ходеха на гости. Обичаха културните събития
и разходките хванати под ръка. Вечно усмихнат, винаги с цигарата, неговата философия беше проста. От живота трябва да се черпи с пълни шепи. Славеше се като голям късметлия и човек, който обича живота. Винаги с костюм, вратовръзка, помпе, усмивка и цигара в уста. Приличаше на джентълмен от стар холивудски филм. Обичаше спорта, здравето и туризма. Никога не прекаляваше с алкохол. И тогава диагнозата дойде като гръм от ясно небе. Рак. И логично рак на белите дробове, както можеше да се предположи. В болницата, като единствен син, бях непрекъснато с него. След една от операциите поиска да запали цигара. В болниците пушенето е абсолютно забранено. Казах му, че е невъзможно, ще ни изгонят. Но той настоя и настояваше. Това беше неговата страст от младостта. Паниката си отидох при главния лекар. Разрешиха. Запали цигара. Усмихна се блаженно и се отпусна на леглото. На следващата сутрин го намерих така, със същата усмивка. Смъртта я беше запечатала на лицето му. От тогава, когато с децата ми посещаваме гроба му, палим и оставаме цигара. Тя винаги изгаря до край.